Здравейте, казвам се Даниела и съм родена в град Силистра. След като завърших гимназия, заминах за Санкт-Петербург, където изучавах специалността архитектура. Архитектурата е моята страст. От дете имам идеи как да променя всяко едно пространство към по-добро. Като човек, който знае 5 чужди езика, нормално и естествено звучи да замина за чужбина, но това не беше моята цел в живота. Моята цел беше да уча зад граница, да натрупам знания и опит и след това да ги прилагам в родния си град. След като поживях 3 години в Санкт-Петербург, реших, че искам да видя как е архитектурата е в друга европейска страна. И тогава заминах за Германия. Учих в Ахен, същата специалност, архитектура. Смея да твърдя, че в момента дейността, която развиваме с моя брат в родния ни град, идеално комбинира двете специалности, които съм изучавала. В момента се занимаваме с рециклиране на пластмасови бутилки. Принтираме най-различни изделия на нашите 3D принтери от рециклирана пластмаса. Когато бях в Германия, там забелязах как хората рециклират по най-различни начини. На всяка крачка обществото е намерило способи как да се справя с този проблем. Именно това ме и вдъхнови това нещо да се случи в България. Винаги, когато човек е в чужбина, зад граница, някак си се чувстваш винаги родното, корена ни дърпа назад към родината. Близките ми липсваха най-много и естествено българите като народ, ние сме много по-топли, по-отзивчиви, много повече си помагаме тук в България, докато в Германия хората са твърде забързани в ежедневието си. В България, когато идва някой чужденец, ние го посрещаме много топло и ведро, докато в Германия не е така. Много ми липсва от Санкт-Петербург града като атмосфера. Там целият град е музей под открито небе. Архитектурата е много добре запазена и в Силистра това не е така. За съжаление, градът ни не е толкова приветлив, колкото е в Санкт-Петербург, но, както казах в началото на интервюто, мисията ми е да направя града ни едно по-добро място за живеене.